Добре дошли. Благодаря. Стаята ви е готова. А съпругата ви? Настъпи промяна в плановете. Ще почиваме по-мъжки с сина ми Нейтън. В апартамента има голямо легло. Да проверя ли за двойка? Гледката оттам е прекрасна. Знаете ли, донесете кушетка. Чудесно. Татко, какво става? С мама ли трябваше да дойдете? Да, но не се получи. Значи аз съм бил резервният план. Има ли значение защо дойдохме? Важното е, че сме тук. Хейли. Здраво ти, държи юздите. Да, Здравей, Хелие. да, аз знам. Виж, моментът не е удобен. Извинявай. Ще ти се обадя. Браво. Да кача ли багажа? В колата ми има стикове за голф. Утре ще премерим сили с сина ми. Ще ви чакат на игрището. Идеално.